току-що станах, току-що вече не е утро, защото е 1 часа, но все пак. Всъщност се събудих към 12:30, но се въргалях така си на телефона. И да, сега е 1 часа. Смятам да ям, обаче се чуя дали направо да обядвам или да закусвам първо. Днес отново вечерта ще ходя на пързалката. И също така още не съм купила подаръци на нашите и на сестра ми. И може би днес ще ходя. И... А, да, календарите. Сега ще отворим календарите. И там ще ми се падне някакъв бомбон, нещо да изям, защото отново няма храна. Така че... Отваряме календарите и ям и после ще реша какво ще правя. 23 отново мисля, че ще е бомбон, защото е мъничко. Да, добре, познахме. И остана само 24, който е в квадратна форма, но не го утре. Ще го отворим. И тук 23. А, ето го. О, червило. Добре, нямам го този цвят, защото това не е от матовата колекция. Сега ще го отворим. Това е от гланцираната колекция, или как да я нарека. Уоу. Така, закусих и сега чакам мама, за да ми даде се супа, за да обядвам. Окей. Okay. И след това, сега ще се оправя докато я чакам, защото след това отивам на едно място. Нямам търпение. Ще разберете малко по-късно за какво става въпрос, обаче нямам търпение, така че... Да. Сега да ви обясня къде отиваме. Отиваме да вземем MacBook-а ми, който е за Коледа, но ще го вземем сега, за да мога да го актуализирам, да въведа всичко. И днес вече се надявам, че ще обработвам... Днес се надявам, че влогът, който ще пусна, ще го обработвам на този компютър. Много силно се надявам. И въобще цял ден сега това ще правя. Ще го инсталирам, ще свалям програмите, които използвам. Така че целият ден ще ми отиде в това. И вечерта ще ходим на кънки. Тати тук се размотава. Сега отиваме да го вземем. И така, вижте каква е кашапчета. Имам, приличам на зализан черви, но все пак. И така, хора, току-що се прибрах. И... Сега, първо ще ви покажа, че вече имам и мишчица. Това е много важно при една обработка. И сега ще ви подпърна тази мишчица. Добре, сега, ето го, ще го отворим. Ще има отваряне. Ще взема ножица и идвам. Направо взимам ножчето. Сега ще го отворим. От AliExpress си поръчах такова за клавиатурата. Да, браво, маги, супер си. Той има. Да, окей, okay, то си има да го дръпнеш, няма проблем, да. Поръчах си от AliExpress. Добре. Поръчах си от AliExpress такова шарено за клавиатурата и ще стане просто уникално. Щастието на обработката и на новите филтъри. Просто го вижте. О, мака! О, маката! Усещам каква обработка ще има и как... такова щастие. Просто обещавам ви, че от сега нататък ще правя просто най-бруталните клипчета. Просто се занимавам ден и нощ да ги обработвам, защото с това прекрасно нещо. Знаете ли каква обработка ще... Добре. Ох, толкова е прекрасен. Добре, не съм добра в отварянето на... Добре, отворих го. Тази кутия ще я пазя вечно. Просто толкова са... Между другото на Apple кутиите са просто брутални. Аз си пазя от всички телефони кутиите, защото и от AirPods-ките даже, защото просто ги са уникални кутиите. Това не мога да го отворя. О, отвори го.
О, виждам го. О, мой как хора! О, виждам го. Ето го. Ето така изглежда. Ох, толкова е перфектен. Това ще светне. Сега... Омага, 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 дигам го, дигам го. Страх ме. Добре, дигна го. Сега, много ми е трудно с една ръка да правя всичко. Ето го. Лепенката. О, толкова е перфектен, просто не мога. Защото е лекичък, аз очаках да е 300 кила, а то е се оказа, но лекичък. О, Боже, погледай, просто. Може едно нещо да бъде толкова прекрасно. Това ще светне ли? Би трябвало да светне, нали? В смисъл, тя ябълката свети. Нали? Нали свети? Или аз съм някаква тъпо. Оле, светна са! Оле, хора, светна са! Чакайте да ви покажа. Вижте го, вижте го. Свети. Добре. Спирам да ви спамя с този лаптоп. Ще ви го покажа във видеото, в което, нали, по принцип това ми е подаръка за Коледа, така че... Ах, да. Получавам го по-рано, защото трябваше да го взема. Не мога. Просто почвам да го оправям и искам да видя дали ябълката светна. Не, не светна. Явно не свети. Но все пак, пак е уникален, така че... Моля. Не, не. Благодаря, не. Не спикам. Не спикам. Аз ако не забравя да купя нещо, няма да съм аз. Оказа се, че MacBook-а не чете SD карта, затова трябва да си купи определен кабел, който се вкарва, бла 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 бла. Добре, че китайци измислиха и се разминах с 22 лева. Да, защото иначе чаках да платим, ако трябваше да купуваме оригинален на Mac, щяхме да платим 160 лева, но ние сме умни и си взехме на някаква друга марка и издадахме 20 лева. Абсолютно нормално, да. Надявам се да не се щупи скоро. Също така си взех и... Всичко се чупи. Ето там. Си взех албумче за снимки на Instax. Между другото преди нямаше, сега вече имам. Ай, на кънки. И сега отиваме на кънки. След това ще се видя с Георги и след това ще обработвам този прекрасен блог. Да. И отиваме на кънки. Закъсняваме вече 8:11. Естествено, ако не закъснем тана. И да... Между другото, инстаграма ми е обновен, така че ако не сте го видели, ако не сте го последвали, моля последвайте го, защото до нова година съм се хванала на баш, че ще направя 10 000. Надяваме се на това. Така че... Да. Аз сега съм Барбора, от 2 минути Барбора, ще се видим на пързалка, ако ни струша камерата. Идиота, ще покажеш ли съчетания или ще ги гледам тук 2 часа? Що се прибрах, в момента е 11:30 и имам половин час да обработя и да кача влога. Което означава, че ако MacBook-а не заработи, т.е. надявам се, че всичко ще стане, защото ще обработвам с MacBook-а. Взех си четец, сега ще го отворя и се надявам, че всичко ще се получи. И се видим скоро. Утре. И останаха 2 дена, така че следете, за да не изпуснете най-интересното. Лека нощ, ще се видим утре.